Таксиметрови истории и размисли за това колко е тъпо и скапано да си млад. Ще започна, преди да разкажа историята, ще направя малък увод. Имам един приятел, който е съдия, 30 годишен някъде, със страхотна фигура. Защо е със страхотна фигура? Защото редовно тренира, ходи в залата. Извън това, което прави в свободното си време, е да се подготвя за работата си, да чете някакви дела, доклади. В тях единствените книги, които има, са някакви съдебни и от време на време свири за китара за себе си. Аз ако бях с такава фигура, щях да спа само като съм изморен от други неща. Нали, просто за какво му е тази фигура? И аз това един път го габаркам. Той се храни здравословно, дъра, викам, за какво ядеш здравословно? Той си беше приготвил репликата. Не, викам, какъв е смисъл въобще да ядеш здравословно? Той вика, за да живея по-дълго. Нали, не искам да съм болен докато живея. Аз казвам, не, какъв е смисъл да живееш здравословно, като ти нямаш живот? Той ми отговори на фраза такъв смисъл, защото и други са го питали, нали, ма ти с орлители ще живееш, и той си имаше готов отговор, обаче вика, нямам отговор на тази реплика, за съжаление си прав. Понякога даже той ми завижда, че живее по-пълноценно, аз съм прост бакшиш. И един от проблемите с него, щяхме да пътуваме в чужбина преди време, след това при мен се промениха нещата, защото той иска да отиде в Италия, аз съм бил в Италия. Ама той, нали, сега като му звън, той вика, сега има много работа, сега има много дела да преглеждам, след това пък аз нямам възможност по някакви причини, така 2 години още не сме отишли никъде. Защото приоритизира само работата и тук проблем е, че е млад. На 30 обаче вече не е млад. Аз го базикам, че живота си отминава. Доколкото знам с момичета, преди е имал някакво гадже, нали, доколкото знам, ама от 2 години, откакто се познаваме, няма време за такива глупости. До кога? И това не е въпрос към него, защото той няма да ми види видеята, той е в TikTok. Просто към младостта има някои специфични глупости. От съдия, сега ще говоря за затвор. Изведнъж сменяме и история от тази вечер. Взимам от една от фирмите абонати, т.е. абонатите, фирмата им плаща прибирането, по електронен начин минава всичко и от фирмата отивам в часа, качват се 3 души някои пъти. Някои фирми са така, които живеят в сходни райони на София, ги разхвърляме и това е с един курс едно такси. Билата също така се прибират, но не беше билата, беше корпорация. И често там се качват чужденци. В случая обаче името беше българско, на което е поръчката. Качва се до мен някакъв млад човек. Питам му за българското име, потвърждава. Отзад се качва на момиче, ми поздравява на английски и още някакъв също ме поздравява на български. Тръгваме и аз питам, нали, по какви маршрути ще ходим до крайната точка. Оставаме първо момичето. Момчето, което беше отзад, каза какъв е адрес и други вика, ти откъде знаеш? Той вика, ми 3 вечери подред я прибирам, нали, така че вече го знам. Оставаме момичето и казвам сега каква е втората спирка по пътя. И момчето отзад казва, отиваме в затвора. И аз така го поглеждам поглеждам го в огледалото и викам, не стига, че сте били затворен в офиса, сега отивате в другия затвор. И той вика, не знае какво да кажа. Викам, кога ще живееш? И той вика, колегите и винаги се базикат, обаче шегата има най-съща, банално, нали? Сега живее срещу затвора, после живее срещу вас, вика, вие сте по-оригинален. И аз така го гледам, викам, какво оригинален? Ти виж, че изглеждаш като затворник. Такъв един небръснат, обраснал. И то от мен, вика, казаха ли ти го, че изглеждаш на ръб, нали? Защото мъжете постоянно се закачаме, да го наречем, по малко обиден начин. И той вика, как ще съм обрасъл, като вчера бях на барбар? Викам, в затвора имате ли такива? Как им плащате? И той вика, с анални услуги. И аз, нали, пак го контрирам, викам, колко често ходиш на фризьор? Той вика, 1 път месечно. И тогава разказах им това, което на вас съм разказал за затворнически хумор.
и двете истории. Оставихме го момчето, даже последно, нали, като го оставяхме, викам, ето там, той вика, сега завидите надясно, викам, що надясно, като вляво виждам, че решетките светят, и той вика, да не ме видят пазачите, сега се прибера тайно. И така в шеги и закачки оставихме го и остана последният човек, който седи до мен. И тръгваме, викаме, гати, скучния адрес, нали, ето за този адрес колко ще ги казахме, а тия гаши тъпи адрес имаш. И той каза ми, то не знам дали обаче всъщност аз съм с условна присъда. И всъщност можеше да съм в затвора. И казвам, има време, всичко си изпееш. И той казва, добре, какъв е случая? Случай е следния, казва, на бъдни вечер се скарахме с приятелката ми и аз си тръгнах и карах, нали, с пиян и причиних катастрофа. Нали, нямаше пострадали, обаче по някакъв нов закон, нали, тъй като съм с алкохол в кръвта, нали, присъдата, взеха ми книжката, нали, свалиха номерата на колата и ме осъдиха, нали, сега съм, но тъй като нямам други провинения, съм с условно 3 години. И викам, да, лечите, че си млад и тъп. На колко години си? И той вика, на 20. Викам, що го каза такъв тон? Той вика, с какъв тон? Викам, все едно се гордееш с нещо. Викам, още се броят на пръстите, нали? Това са малко години, още си половин човек. Той вика, какво искаш да кажеш? И аз му разказах Аз съм ви споменавал, имам приятелка, която е дъщеря на бивша приятелка. С бившата приятелка вече не поддържам отношения, но с дъщеря и редовно се чуваме, тя учи в чужбина. И един път, като ми споделя там някакви драми в студентското общежитие, където в чужбина учи, или с гаджето се забравих и викам, той е нормално, ти си млада и тъпа, младите сте половин хора. И тя така се шокира, защото ходи, спортува, качва си снимки в Инстаграма и смята, че моите са голямата работа, докато аз си казах, моите сте половин хора. Не сте се научили как да поддържате връзки, не сте се научили как да се изразявате, не сте се научили да се грижите добре за себе си. Още повечето не можете да перете, да си поддържате нещата, ти поне се научи на домакинство, защото живееш сама в чужбина. Обаче толкова нещо още не знаете как да правите, не знаете как си организирате времето, не знаете как да броите вътрешния си живот. И тя вика ми, може да си прав, защото, нали, по принцип младите се считат, че сме страхотни, всички искат да са млади. Викам ми, аз направих едно проучване, сигурно го имате, бихте ли искали, по-назад ще го видите във видеята. Задава въпрос, искате ли да бъдете 5 или 10 години по-млади от това, което сте, ако се върнете на знанията, способностите, уменията, преживяването, които сте имали тогава. Нали, нищо от тези 5-10 години не сте запазили, ще се върнете точно таки. И съотношението на отговорите беше 4 към 1, в смисъл те бяха 15 на отговора, обаче съотношението е 4 към 1, т.е. 80%, всъщност имаше, малко не беше точно, аз направих анализ на това, 80% не искат да са по-млади, защото си спомнят колко са били смотани, загубени, тъпи, неориентирани, наивни и така нататък. През годините това, което са натрупали, много хора не искат да го загубят. Имаше само два, защото двама казаха, искам да съм по-млад, ама да си имам знанията и способностите и преживяването. Не е това сделката. Сделката е да си точно такъв, какъвто си бил тогава и те хората викат, аз пак ще направя същите грешки, какъв е смисъл. Младостта е много надценена и това е непопулярно мнение, че младите хора са половин хора, а дали ще станат цели хора, зависи дали се развиват. Защото, затова ви казах, и съдята ми говори с шаблонни фрази и както жените често говорят с шаблонни фрази, младите говорят с шаблонни фрази, защото още искат да бъдат харесани, искат да се ориентират в живота и затова повтарят някакви модели, които не познават, но кога ще живеят. И аз му казах на този младеж, че нормално да го направят това, защото си млад и тъп и затова си карал пиян. И той вика ми, да, има смисъл. Разказах му за приятелка, той вика, дай ми Инстаграма. И викам, свършиха ли момичета в България, че да искаш Инстаграма? И той разказа още една случка, защото не бил разбрал, че е в чужбина. Карал някакъв пистов мотор, който няма мигачи, няма номера, няма не знам си какво си, седи се оплакали, дошла полицията и го спрял и го предупредила да го прибере с бутане. И той го бута известно време, след това се качил, съдите пак се обадили, полицията дошла в къщи. Вика, аз вече съм с условна присъдата, се обадих там, с някакви пари платили, по онзи начин се оправили.
Обаче се гордееш, сега викам, гордееш, защото си млад и тъп. И той се съгласи. Тъпи ли сте младите? А сега ми кажете. А ръча от мен.